Привет на всички! Ето това е вече завършеният етап при монтирането на арматурата. Както виждате, вече всичко е направено. С този клип още веднъж бих искал да обобщя нещата. На какво да обръщате внимание и какво да изискате от майсторите. Значи започвам отново с това, че гредите, когато се слагат, трябва да бъде тяхната височина съобразена с дебелината на вашата плоча. Ето ги гредите, железата на гредите. На места понякога се налага самите бигли да бъдат закривени. Ето като тук, например, как биглите са закривени настрани. Това особено добре се личи. Ето на тази малката градичка. Вижте как, по какъв начин са засучени биглите настрани. Това е така, защото иначе трегерът или градата стърчат твърде много. Ето тук също много добре се вижда как са засукани настрани. Пускайки ги на нивото, което е необходимо, за да може да бъде спазена дебелината на плочета и височината на горното поле на арматурата, оттам нататък вече започва нареждането на долно поле на арматурата. Първото нещо, което се изисква, преди да се започне нареждането на полето, е да се сложат върху самия куфраж така наречените фиксатори за желязо. Ето тези пластмасови ленти, които виждате. Те са горе-долу с височина между 1,5 и 2 см. Има и по-дебели съответно, зависимост от това какви са изискванията, но у нас те напълно не устройват. Те се слагат перпендикулярно на полето, което се нарежда върху тях. Следващият момент, когато започна да се нарежда арматурата, се фаща първо късата страна на полето. Ето това е късата страна, т.е. в протежението, което показвам, са наредени първите пръчки. Следващите пръчки са наредени по дългата страна. Ето това е протежението на дългата страна. След като се наредат насякъде по този начин, следващият момент е нареждането на горното поле. Горното поле най-често е съставено от такива усилители. Както виждате, те са закривени в единия край и в другия край са по същия начин. Усилителите могат да тръгват просто от края на плочата и да са навътре. Могат да тръгват и от края на терасата и да влизат навътре. Тези усилители се слагат, за да могат да удържат по-добре терасите. Ето тук по същия начин са направени. Друг важен момент, когато усилителите са изкривени така, че да стърчат повече отколкото е изискуемата дебелина за плочета, просто те трябва да бъдат засукани настрани, както ние сме направили. Виждате ли? Леко са засукани настрани. Ето тук се вижда добре как са засукани настрани, за да можем да спазим височината. Нареждат се на ето такива столчета, така да се каже. И те ги удържат на тази височина. Има монтажни железа, които са перпендикулярно на тях. И ги удържат да не се мятат наляво надясно. Трябва да се хващат минимум шахматно, т.е. през едно. Ако е по-нарядко хващането, когато започне да се излива бетона, има много голяма вероятност да бъде разбутена арматурата и да бъде нарушена нейната конструкция. Също така важен момент е, когато бъдат наредени самите пръти, долното поле, е първо да се окрайчат. Окрайчване означава да бъдат хванати, да бъдат вързани ето тук в края, от всичките страни. Това се прави с цел да не се разместват самите пръти по време на вързването, защото честа грешка е тръгнат от единия край към другия, едно към геотори. Железата те се търкарят, когато вървите върху тях и те се разместват. А това окрайчване ги удържа да не се разместват. Оттам нататък вече почва така нареченото шахматно вързване.
Има и още едно нещо, на което бих искал да ви обърна внимание. При нас имаше конструктивна грешка и някои от колоните бяха направени по-къси, отколкото трябва да бъдат. Ако обърнете внимание, тук височината е горе-долу около 70-80 см, стърчи над куфража. Минималната височина, която трябва да стърчи над плочата, това е 60 см. Това е конструктивно изискване. Но тези бяха по-къси. Т.е. арматурният двор си е свършил работата, но за голямо съжаление конструктора не си е свършил както трябва. Защото по конструктивния план те бяха по-къси. Ето, вижда се къде свършва и вижда се тук къде сме ги удължили. Ето това е пръчката, която сме удължили. Тя влиза навътре в колоната около 50-60 см. Обязателно е такова удължаване на колоната, след като тя продължава нагоре към горния етаж. Това е едно от нещата, които трябва да бъдат спазвани. Така че обръщате внимание, ако железата на колоните ви стърчат по-малко от 60 см, трябва да се удължат и то трябва да се направи преди заливането на колоната. Други момент, когато има насаждане на колони, сега ние сме ги направили по един начин, който принципно се счита за нарушение. Не е болка за умиралка, но го имайте в предвид. Ето това, което виждате, тази железа, това са така наречените насадени колони. От тук започва колана, която ще продължава по този начин нагоре към покрива. Ние фактически се намираме сега на мансардния етаж. Като правило, те не трябва да бъдат вързани на куп горе, а трябва да има минимум една бигла, горе-долу малко над средата, която да очертава оформянето на тези железа, от които ще тръгват новите колони нагоре. Ето тази кутия и ето тези две кутии там. Те се поставят с цел да може плочата в тези места да бъде прекъсната. Това ще останат конструктивни дупки, през които минават тръбите, ВК инсталацията, канализационните, въздушните шахти. Т.е. абсолютно всичко преминало тук нагоре. Желателно да ги подготвяте предварително, защото после ако трябва да разбивате, когато се забравят, невероятен труд е, невероятни нерви е. Спазвайте ги тези неща и изисквайте да бъдат спазвани. Ето по какъв начин е хванато стълбището. Ето така изглежда самото стълбище. При нас тук се наложи да накара майсторите да пробият тухлите и да направят един такъв своеобразен канал, на който да може да стъпнат железата. Там от колоната пък пуснаха няколко допълнителни железа, да има какво да носи цялото стълбище. Иначе нямаше да го направят това нещо. Това също е желателно да се прави. Принципно не е дадено по проект да се пробиват по този начин тухлите и да се прави такъв канал, но ние решихме да го направим, защото така става много по-здраво. Буквално се увеличава с 20-30% здравината. А ето там долу по какъв начин се плаща новото стълбище за долната плоча. В предния клип бях показал, че са допуснали грешка, след като са отсякли плочите, не са пуснали достатъчно железа. Даже фисовете, които бяха пуснати, ги накарах да ги пуснат, иначе нямаше да ги има и тях. В този си край стълбището го носи ето тази бетонна шайба. Ние имахме тук всъщност тухлена шайба, но решихме да я заменим с бетонна, защото става много по-здраво. Тая шайба, тя продължава нагоре, затова и железата стърчат около 60 см нагоре. Шайбите, които прекъсват, това са ето тази шайба и ето тази шайба, те са на височина малко по-ниско, отколкото трябва да е дебелината на плочата. За да може да си направите сметка точно за какво става въпрос, казвам ви какви са дебелините, с които ние работим. Т.е. дебелината на нашата плоча трябва да бъде 14 см. И отпускаме малко, 15, защото тук там може да издига железата, за да нямаме грижа. Особено ето в този край, леко се повдигна, тук около 13 см най-високото желязо. Затова тук ще направим плочата малко по-дебела, но имайте в предвид, над
горните железа. Плочата трябва да бъде дебела минимум 2 см, т.е. минимум още 2 см бетон трябва да има над горните железа. Това е друго важно нещо, което трябва да знаете. Затова, след като ви направят арматурата, там където се съмнявате, че е високо, вземете една рулетка и проверете каква е височината. Ако е високо, накарайте ги да пуснат арматурата надолу. Но ако предварително са си подготвили трегорите, така че те да бъдат на височината, която да не издига по-нагоре, такива грешки обикновено не се получават. Горе-долу, това са нещата, които бих искал да споделя. Най-вероятно има и такива, които могат да се случат, но не съм говорил за тях. Но това, което се вижда тук при нас, постарах се да ви го опиша, да ви го покажа, да разкажа за него. Така че подписвайте се на канала, задавайте своите въпроси, пишете своите мнения. Ако имате препоръки, пишете за тях. Ако имате желание да видите нещо конкретно определено в строителството, пишете, ще се постарая да направя клип за него. Благодаря за участието.